Аз съм Благо Николов от Пловдив. Чух за клиниката от бивш техен пациент и реши да дойда да ми помогнат и на мен с управление на зрението. И в момента съм на втори ден след интервенцията, която ми беше направена. И се чувствам добре и се надявам да нямам вече очила и да се виждам съвсем нормално. Очарован съм от вниманието, от отношението и мисля, че ако някой наистина има нужда от такава интервенция, може да потърси хората, които наистина биха се погрижили, биха му помогнали.